откривам тържественото заседание на Общински съвет Борован. Освен традиционното свикване на основание член 25.1 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, днешното заседание има изключително приятния повод и той е свързан с член 33 от наредбата за символите, почетните звания и отличие на Община Борован. Преди да пристъпим към деловата си работа, позволете ми да се обърна към всички вас. Уважаеми дами и господа, щастлива съм, че на мен се падна честта да ви приветствам с празника на Общината, днес 25 октомври. Ден, който през годините се утвърди като традиция, символ на вековните устои на нашата община. Борован е древен, носещ в себе си вековна история. Тук отекват стъпките на много поколения, всяко оставило своята диря в днешния ден. Борован е средище на напредничави и будни умове. Макар и не малко трудности да съпътстват делника му, той има своето достойно място в историята на настоящето и бъдещето на родината ни. Бъдещето, за което ние с вас сме призвани да дадем своя скромен дял. Искам да поздравя всички, които обичат Борован, където и да се намират по света. Да благодаря на всички, които се борят за него и допринасят за неговото развитие и просперитет. Убедена съм, че със съвместните усилия на Общинска администрация, Общински съвет, държавата, институциите и бизнеса, че с енергията и волята на всички борованчани ще постигнем по-доброто бъдеще за нашите деца и за нашата община. Уважаеми дами и господа, нека от тази трибуна погледнем всички в една посока и тя да бъде напред и нагоре, в името на всички. Честит празник! Давам думата на кмета на община Борован инженер Десислава Тодорова за приветствено слово по повод празника на община Борован. Уважаеми господин заместник областен управител, господин Литов, уважаеми госпожи и господа, кметове и общински съветници, драги гости и жители на община Борован, днес за пореден път с тази тържествена сесия отбелязваме празника на община Борован 25 октомври. Тази тържествена сесия се провежда в навечерието на 135 годишният от освобождението от турско робство на село Борован. Тя е първата от мандат 2011-2015 година. На този ден, всяка година, общинското ръководство прави равносметка на свършеното през изминалата година и набелязва приоритетите, по които ще работи за следващата финансова година. Затова днес всички ние трябва да си направим цялостна равносметка за свършеното през тази една година, за положените усилия от всеки един от нас, за пропуските, грешките, за несъвършенството, за това как лично с нашето поведение, начин на ръководство и професионализъм сме допринесли за реализацията на приетата стратегическа цел, основния програмен документ за работата на община Борован, общинския план за развитие за периода 2007-2013 година, а именно Борован, съвременна община с развито селско стопанство, развиваща се икономика и привлекателно място за живот, работа и туризъм. 2012 година е годината, в която всяка една община прави равносметка за участието си по оперативните програми на Европейския съюз от изтичащия първи програмен период 2007-2013 година. Договорените и реализираните проекти, изпълнението на общинските планове за развитие, постигнатите цели за изпълнените задачи за периода и подготовката за новия програмен период 2014-2020 година. Каква е равносметката за община Борован? Какво е изпълнено за програмния период? Кои задачи и цели бяха реализирани? Какво е социално-икономическото състояние на общината в момента? Кои основни приоритети да заложим за следващия програмен период? Кои въпроси и проблеми трябва да бъдат решени на този етап, на днешния ден? Когато говорим за развитието на общината за първи програмен период 2007-2013 година, трябва да се обърнем към основния програмен документ –
Общинския план за развитие. В него са отразени основните приоритети за развитие на община Борован, целите и основните задачи за решаване. Общинския план за развитие на община Борован за периода 2007-2013 година са приети 5 основни приоритети, които отразяват всички основни задачи, по които е трябвало да се работи през този период. Целите, поставени за решаване в тези приоритети, отразяват всички проблеми в образованието, културата, в здравеопазването, в спорта, в техническата инфраструктура и във всяка една сфера на социално-икономическия живот на общината. През този програмен период на всички беше ясно, че вследствие течащите икономически и структурни реформи, държавата нямаше възможност да подсигури пари на общините за реализацията на заложените цели в общинските планове за развитие. Единствен източник на финансови средства за реализацията на заложените мерки в общинските планове за развитие оставаха програмите на Европейския съюз и преди тях предприсъединителните фондове, както и някои други донорски програми. Общините, които успяха да изградят силни екипи от експерти и хора, пишещи проекти, кандидатстваха и спечелиха проекти, с които подобриха изцяло инфраструктурата в тях и подобриха жизнения стандарт на хората, живеещи в тях. Каква е равносметката за община Борован? В три от програмите – Оперативна програма Регионално развитие, Оперативна програма Околна среда и Програма за развитие на селските райони за периода 2007-2013 година, общината и бенефициенти имала възможност да кандидатства с инфраструктурни проекти, с което да бъдат решени много от проблемите на техническата инфраструктура, образованието, културата, социалната сфера и други. Какви са резултатите? По Оперативна програма Регионално развитие няма нито един проект. Оперативна програма Околна среда. По тази програма общината можеше да има проект за 58 милиона лева, с които можеше да се подмени цялата водопроводна мрежа на село Борован, да се изгради канализационна система и пречиствателна станция. За съжаление, общината нямаше проектна готовност и не беше кандидатствала. Тази година разработихме прединвестиционно проучване, внесохме го в управляващия орган на програмата, но тъй като нямахме проектна готовност, не бяхме одобрени. По тази програма е пропусната възможността да се вземат пари и за техническа помощ, т.е. за подготовка на работни проекти, с които да се кандидатства по програмата. Трето, програма за развитие на селските райони. По тази програма всяка община от селски тип можеше да кандидатства с проекти в размер на 26 милиона лева. В община Борован има проекти само за 1 700 000 лева. Това са двата проекта по мярка 322, обновяване и развитие на населените места, включващи ремонта на улично осветление в село Борован и рехабилитация на площада в село Малорът, изградена част от детска площадка и част от пространството пред кметство село Нивяни и част от площадно пространство в село Борован. Следствие изключителното слабо участие на общината с проекти по програмите, има много нерешени проблеми във всички социално-икономически области. Такива проблеми са в техническата инфраструктура. Водопроводната мрежа не е подменена. Няма изградена канализационна система. Общинските пътища и особено пътя Борован-Малорът е в изключително лошо състояние. Не е в добро състояние уличната пътна мрежа във всички съставни населени места. Не е решен и проблема с обслужването на гражданите на едно гише. Общината е разположена на 5 места, което затруднява гражданите. Трагично е състоянието и на сградата на домашния социален патронаж, както и на автомобилите за обслужване. Трагично е състоянието и на всички административни сгради на кметствата и общината. Те не са ремонтирани от години. Образователната инфраструктура – единственото нещо, което е на добро ниво. Но това добро ниво не се направи с безвъзмездна финансова помощ от програмите с така наречените ЕСКО договори, които са в размер на 4 250 000 лева и с които на практика общината е предпали. И тук искам да засегна въпроса за финансовото състояние на общината. Тежкото финансово състояние, както и цялото социално-икономическо състояние на общината, формираха приоритетите ми за управление през 2012 година. А за някои през целия мандат и със следните. Първо, финансово стабилизиране на община Борован, което включва погасяване на задълженията към доставчици на стоки и услуги в размер на 1 530 000 лева,
Погасяване на задължения по ЕСКО договорите към Енемона АД в размер на 910 000 лева до края на 2012 година. Погасяване на ежемесечни задължения към Енемона АД в размер на 48 000 лева или общо за една година 576 000 лева. Тази сума ще бъде издължавана до 2017 година за всяка една от годините. Подготовка и кандидатстване с проекти по всички програми, по които общината е бенефициент. Проект на готовност за новия програмен период 2014-2020 година. Насочена към проблемите за решаване на техническа инфраструктура, образование, култура, здравеопазване, спорт, заетост и други. Осигуряване на заетост и намаляване на голямата безработица в община Борован. По първия проблем – финансовото стабилизиране на общината. След направения финансов анализ от екипа на общината и някои външни експерти и последователното запориране на сметките на общината от Енемона АД, ръководството на общината прие мерки за финансова стабилност, които включваха отпускане на кредит от 1 милион лева, отдаване на общинската земеделска земя под наем за срок от 10 години, изграждане на общинско предприятие със 100% общински капитал. Процедурата за отпускане на кредит беше проведена съгласно изискванията на Закона за общинския дълг и Закона за обществените поръчки, но подадени оферти нямаше. Решението, което беше взето от Общинския съвет за отдаване на земята под наем, беше не за 10, а за 5 години и беше върнато от областния управител поради направени законови нарушения. Това наложи спогодба за разсрочването на дълга към Енемона АД, за да се удължи и наново да се внесат актуализирани мерки за финансовата стабилност на общината. Поради огромния интерес на хората от общината, сесията на Общинския съвет се проведе в големия читалищен салон. На провеждането на сесията присъстваха много хора от общината, както и представителите на медиите. За съжаление, напрежението нарасна, когато се направиха опити от страна на общински съветници да отстранят хората и медиите от сесията, а в последвалата остра дискусия между общинските съветници и хората в залата, общинските съветници отстъпиха и взеха решение да останат и хората, и медиите. При вземане на решение от страна на съветниците не за 10 години да се отдаде земята, а за 5 години, последва бурна реакция и недоволство от страна на хората, но скандали нямаше. След взетите решения, общинското ръководство сключи договор с банка за отпускане на кредит от 218 000 лева, които са върнати вече на Държавен фонд земеделие на разплащателната агенция по проект по програма за развитие на селските райони. Тези средства са отклонени от предходното управление и са изразходвани нецелесъобразно. В момента тече търг за отдаване на 2800 декара земя под наем за 5 години, които са част от мерките за финансова стабилност на общината. Вероятно ще повторим процедурата за отпускане на кредит до 1 милион лева, с които ще разплатим част от старите задължения. По втория приоритет – подготовка и кандидатстване с проекти по всички програми, по които общината е бенефициент, подготвихме няколко проекта, които сме внесли за одобряване, съгласно възможностите, които ни бяха дадени от отворените програми. Три от проектите са за трите читалища в селата Борован, Добролево и Маурът. Проектите са по програма за селските райони, мярка 322, обновяване и развитие на населените места и са на стойност 1 милион и 200 хиляди лева, по 400 хиляди лева за читалище и предвиждат да се извършат ремонти на сградите и внедряване на енергоспестяващи мерки, както и сценично и друго оборудване. В момента се провеждат разговори с управляващия орган на програма за развитие на селските райони по отношение изискването за собствеността на сградите и се надявам проектите да бъдат финансирани. Другите два проекта са пак по програма за развитие на селските райони, мярка 321. Единият е на стойност 5 милиона и 700 хиляди лева и предвижда да се извърши рехабилитация и ремонт на пътя Нивянин, Борован, Малурът, а другият предвижда да се изградат три много функционални спортни площадки в селата Борован, Малурът и Добролево. По приоритет е осигуряване на заетост и намаляване на голямата безработица в община Борован, вече се изпълняват два проекта. По първия проект развитие по оперативна програма развитие на човешките ресурси,
са минали обучение и назначени 60 човека по специалността работник поддръжка на пътищата. В момента завърши обучението на другите 25 човека и ще бъдат назначени на работа по специалността спасител при бедствия, аварии и катастрофа. Всички работници са назначени с минимална работна заплата от 380 лева на месец. По втория проект подкрепа за заетост по оперативна програма развитие на човешките ресурси, общината кандидатства за 385 човека, но са неодобрени 286. Хората са назначени с основна заплата от 380 лева на месец. Хората са разпределени по 5 съставни села на общината и са назначени в 5 специалности. С реализация на двата проекта, безработицата в община Борован беше намалена от 61% на 31%. От 1 октомври бяха открити 134 обществени трапезарии в страната. Те ще работят до 30 април 2013 година. Предвижда се близо 10 000 души, от които 1166 деца да получават безвъзмездно всеки ден топъл обяд. За дейността на трапезарите от бюджета на Министерство на труда и социалната политика, чрез фонд социална закрила, до края на годината са осигурени над 1 милион лева. Целта е през тежкия зимен период да се осигури помощ и подкрепа за най-уязвимите групи от населението в страната. За наша радост, община Борован също продължава да работи по проекта, като 90 човека се хранят в тази обществена трапезария. Проект на готовност за новия програмен период 2014-2020 година. Уважаеми колеги, съвсем накратко ви запознах вас, нашите гости и присъстващите жители на общината с общото икономическо и социално положение на общината. Казвам съвсем накратко, много от негативните неща, с които вие и вие сте запознати, ще ги премълчим. Все пак днес е празник и настроението е празнично, но за този последния приоритет, за неговата подготовка и реализация, ще е необходимо всичко да се заложи и предвиди в основния програмен продукт, Общинския план за развитие за периода 2014-2020 година. За изработването на този фундаментален документ за развитието на община Борован за следващите 7 години ще е необходимо всички ние да се обединим, да се обединим цялата интелектуална мощ на общината и да изготвим, обсъдим и приемем наистина един стойностен документ, който да гарантира цялостното социално-икономическо развитие на общината. Уважаеми колеги, гости, граждани на община Борован, позволете ми и накрая да ви честитя празника на община Борован, да ви пожелая много здраве, щастие на вас и вашите семейства и всички ние заедно, обединени, да работим здраво и да превърнем община Борован наистина в едно приказно място за живеене и отдих за нас и нашите деца. Благодаря за внимание. Уважаеми дами и господа общински съветници, днес задачата ни е изключително приятна, а именно връчване наградата почетен гражданин на община Борован. С решение номер 464 на Общински съвет Борован е удостоен със званието почетен гражданин на Борован господин Андрей Величков Симеоновски, за дългогодишната му читалищна дейност получила гражданска подкрепа и признание. За значителни постижения и съществен принос за развитието на библиотечното дело, за ползотворната му обществена краеведска дейност, за приноса му за развитието на любителското художествено творчество в общината и по случай неговата 80 годишнина. Наградата ще връчи инженер Десислава Тодорова, кмет на община Борован. Thank you.
С решение номер 465 на Общински съвет Борован е удостоен със званието почетен гражданин на Борован господин Асен Иванов Искимски за дългогодишната му културна и образователна дейност, получила гражданска подкрепа и признание за значителни постижения и съществен принос за развитието на читалищното дело, за ползотворната му обществена, журналистическа и краеведска дейност, за приноса му за развитието на любителското художествено творчество и образна дейност в общината. Награда ще връчи инженер Десислава Тодорова, кмет на община Борован. Искам да кажа няколко думи. Естествено в такъв момент човек се вълнува, овладява се, но важното е друго. 60 години аз съм сред моите съседи. Тук се родих, странствах подобно за 7 години, бех окръжен ръководител, отново се завърнах в родното Борован. И няма нещо по-скъпо от това да си при коре, да си при хора, да ги срещаш, да ги поздравиш по-приятелски и да поемеш своя път. В живота съм си имал много и лични, и служебни, и други незгоди. Но винаги Борован за мен е било всичко. Абсолютно всичко. Тук се родих, тук се изучих. И ако трябва да изкажа благодарност на много хора, с риск някой да пропусне. Първата дописка в некогашния стенвестник, училище Христо Ботев, прописах и учителката Пирина Вачева, Лазар Панчев. Голяма роля за моето израстване в областта на краеведството, на историята, на политиката, към мене имаше Цено Лаловски, един прекрасен учител. Много съм задължен на журналиста Ангел Андреевски, на Георги Свещник от моя предпочет, дългогодишен кореспондент на Радио София. Много неща съм се опитал и съм се творил за родното Борован. Ще спомена само някой. Църквата в Борован, която навърши 170 години при няколко години, тя е олицетворение на борческия дух, на духовния живот на Борован. Написах очерците за Иван Пановски, за наша Белност Такова. Сега проучвам музикалното дело на Борован. Борован е дал много, извънредно много качества. Да не говоря за 4-мата академици, за 18-те професори и други. Няма да пропусна да кажа, от тук на тази сцена запяха и Надка Пановска, и Милка Пановска, и Иван Копалски, и Тишко Бичовски, и много други инструменталисти. Благодаря за тази оценка на моя дългогодишен живот. Тече моята 80 годишна. Все още имам сили да дам още много в областта на духовното израстване, на родното, на скъпото, на мен, Борован. Позволете да коленича и да направя преклонение. Още веднъж на много елета, другари, приятели и всички други. Давам думата за приветствие. Разбира.
разделям се с няколко скъпи неща, народни песни от Северозападна България и народни танци, и това е моята скромна творческа биография. Давам думата за приветствие на господин Литов, заместник областен управител на област Враца. Уважаеми госпожи Тодорова, уважаеми госпожи и господа общински съветници, скъпи граждани, радвам се, че имам възможността от името на областния управител госпожа Владимирова да ви приветствам по случай вашия празник. Искам преди всичко да ви кажа, че това е време както за празнуване, така и за равносметка. Радвам се, че най-първостепенният приоритет, който трябва да следвате, а именно образованието, се намира в не толкова лошо състояние. Освен това искам да кажа, че се случват и добри неща. Вие сте свидетели, че текат много инфраструктурни проекти. Някои от тях се случват и на вашата територия, такъвто е пътя Борован-Бяла Слатина и границата с Плевен. Виждате също така, че правителството прави изключителни усилия за съживяване на селското стопанство, което е основният поминък във вашия край. Виждам, че няма необработваеми земи в вашата община, така че всичко това е повод за радост и трябва да кажем в този празничен ден, че трябва да гледаме напред. Трябва да си напишем домашното, така както се казва, за да можем да имаме в следващия програмен период успехи. И виждате, че много голяма част от проблемите, които са свързани и при вас, и изобщо в цялата страна, са свързани с това, че до този момент нямахме добра проектна готовност, т.е. не бяхме си написали добре домашното. Всъщност пожелавам ви за следващия програмен период да работите здраво, докато дойде той до 2014 година, така че когато започне, вие вече да сте готови, да сте наясно какво точно искате да се случи във вашата община, така че да има бъдеще за нашите деца, за нашите внуци и да пребъде Борован. Честит празник, пожелавам всички! На Борован поздравителни адреси са изпратили председател Общински съвет Димитровград, Фондация за прозрачни регламенти с управител Петя Донова, Институт за управление на програми и проекти Петър Стоянов, кмет на община Мизия, инженер Димитър Куцаров, председател на Национално движение България Сити, Общински съвет Димитровград, кмет на община Роман Красимир Петков, кмет на община Криводол Петър Данчев, синдикат на българските учители, председател Янка Такева. С това тържественото заседание на Общински съвет Борован приключи.